Само ти кажа, че ние сме в този бизнес и съм звънал на всичките агенции, които правят реклами. След това всички следващи участници си тръгваха. Това ще бъде последния, в който ще имаме силни или слаби играчи. Като казвате, имат договори и решават да си тръгнат. Предаването на Павел Колев и Ицака, Къща на инфлуенсерите, аз бях... Гледали ли сте го? Ти? Разбира се. Да. Докъде? Човек до... Аз съм в момента на последния епизод на това, което дават трейлера, какво ще се случи за напред. И това, което... Абе, как мога тия хора са толкова, в смисъл, малумни, бе, може ли, бе, добре, така път играта? Не за Павката и Цака, за хората, които са вътре в къща. Значи, толкова много хора счупиха играта, че искам да отида и да кажа моите съболезнования на Павел Колев и Цака, че се трябва да работя с тия хора. То не беше, та си тръгва, она прави глупост, он я решава, че си тръгне. Разбираш ли, смисъл, четири човека счупиха играта. Значи, Капитонова си тръгна. Да. Не, че, ама... Там тя си тръгна, защото... По уважителни причини. Добре, окей. Смисъл. Само това казваме, това е... Ама, добре, след това имаш Стела, която, понеже я удари хормона, решава, че ще си пише Instagram съобщение с някой да обяснява кой е излезнал, как е излезнал, колко пари взима, каква е следващата мисия, какво е това, какво е онова. Да. И накрая казва, оф, ма за нещо много тъпо излезнах. Не, човек, ти не трябва да получи една... Естествено. Дисциплинарно. Ти не трябва една снимка да получиш, трябва да смисъл полудях. След което после Карина излиза и казва, ами аз ще отида на една фотосесия в Бояна да снимам за BMW примерно. Се върнала и Павел Колев и Цака съд и Павката и вика, абе, аз само ти кажа, че ние сме в този бизнес и съм звъннал на всичките агенции, които правят реклами. Звъннал съм в Бояна и в Бояна не е имало такива снимки. В Бояна ли бяха снимките? Тя, ами не бяха в Бояна снимките. А къде бяха снимките? Ами не помня. И нали малко повече въртят. Какво е станало? Гаджето е имало рожден ден и тя излезнала, за да се види с гаджето. И ти сидиш и продължаваш. И си викаш, не, това сигурно е края, човек. Синсо, няма кой да е по-тъп от това, разбираш ли? И Стефани я изгонват, естествено ли, смисъл тя. Защото беше малко нагла. Смисъл, тя излезе и се фърли сама под влака, защото нали, искаше да се направи на Карина и на Йоана и, нали, и на чакай, разкажи историята. Боян. Излиза и Стефани само това, което повтаря е. Ти си слаб играч, ти си тъп, ти много ядеш, ти си слаб играч, ти си тъп, ти много ядеш. Но... И нали, когато го... Не, просто номинации. И понеже накрая бяха на балотаж с Крис. И това, което се случи, че те много не го харесват Крис, обаче тя излиза и нахранва Боян, и нахранва Карина и Йоана. И тя, нали, смисъл, поне един от тия щеше да гласува за Крис. Да. Обаче, понеже нали, излиза и казва, ти само ядеш, ти нищо не правиш, ти си слаб играч. Нали, и то те номинираха. Това е като Капитонова, която искаше да си тръгне от самото начало и като щяха да изгонят една и тя вика, аз ще изляза вместо теб. И последното нещо е, Николас става и казва, аз искам да си ходя. И това е, нали, аз не съм гледал следващия епизод, защото това е последния епизод в петък вечерта. Нямам представа защо, просто, смисъл, как мога да чупите така играта, бе, хора? Смисъл, това е много ме е яд. То се изисква някаква дисциплина и професионализъм. Наистина. Те, може да са го изиграли, бе. Кое да са изиграли? Мисля, да са го изиграли за някакъв рейтинг. А, да. Не, те изиграваха други неща за рейтинг. Това с те да чупат играта е просто те чупат играта. В смисъл, единия си тръгва, тая излиза когато си иска и си яде, а другите гладуват вътре, оня си тръгва. А проблема е, че тя е яла ли? Или проблема е, че отишла на рождения ден на приятел? Цялото е проблем. В смисъл, ти, нали, когато правиш Big Brother предаване, ти, идеята ти е всички да са подложени на един и същи стрес и този стрес може да бъде както психически, така може да бъде и физически, с неяденето. И ти, когато излезеш, нали, ти общо ето чупиш играта. И това много ме дразни. Всичките тия, които счупиха играта направо, много пак казвам, Павел Колев и Цака ги обвързват с договори до някаква степен. Малко но като нещо първо, което се прави... Да, няма как. За щастие поне плюса за Павката и Цака е, че това е едно от най-успешните неща, които е правил някога в българския YouTube. И макар с проблемите с монетизацията, които имат, продължава да бъде. Абсолютно. Той... Още ли са демонетизирани? Не съм говорил. Може би да, но някой ми разказа, извинете, че последните им епизоди вътре имат много имплементирана реклама, което се надявам да е така, Мишето защото... Трябва да питаш. Те са го направили, защото са им демонетизирани видеята вече и те трябва да плъгват повече неща и дано да е така, защото
заслужава. Това, което се, което се е получило, са, дали имат спонсоршип дилове вътре в самата, нали, не знам, то така ли, че накрая, когато от, накрая на епизода се виждат всички спонсори, но идеята с... Аз не съм забелязал, честно казано, но може да не съм гледал достатъчно добре. Проблема с монетизацията на канала е следният. Страйкнали са ги няколко пъти и YouTube вече им е казал следното нещо. Когато качите видео, трябва да го прегледаме ръчно, преди да може да бъде монетизиран априори. Точно така. И сега това, което се случва, е, че те са накачили някои епизода и са ги пуснали да ги гледат ръчно. Обаче то може да отнеме до една седмица. И това, което се получава, че те са качили три епизода и той третия епизод е монетизиран, но първия не е. Обаче те трябва първо да пуснат първия, втория, третия. И нали, в последното това, което казват... Тъпото е, че дори да им ги одобрят и да им ги монетизират, те вече като минат първите 200 000 гледания, да, то е сетая. Най-големият поток хора, които да ги гледат. Брилянтно е цялото ли... нещо, просто аз много се дразня на такива хора, които не мислят. Тук не знам кой трябва да каже, някой Лучо или Рали, може би, но дали не може да се пусне епизода Unlisted и те през това време да си го гледат. Просто нямат една седмица. Това има практиката. Гледам, че нямат една седмица. Следващата седмица ще има три епизода. Те спряха веднъж за една седмица. Да, и решиха, че е по-добре да карат с немонетизирани епизоди, защото имат графици, които да изпълняват пред... Не знам кого, защото не съм си говорил лично с Павката. Е, не пред кого, пред аудиторията си, която прави по 300 000 гледания. Вероятно и пред някои от лугата, които са накрая. И казаха, че просто няма да ги чакат да се монетизират. Ако се монетизират, ги монетизират. Ако не, не. Че ние не видяхме самото предаване да има накрая финалния момент, в който има хора, които се бият за оставане. Защото след като Аниста си тръгна от битка, в която отпадат хора, след това всички следващи участници си тръгваха по собствено желание. С щупване на играта. Да. Ага. Имаш изгонен, след това имаш Стела, след това имаш изгонен, след това имаш някой друг. След това имаш Капитонова, след това имаш изгонен Стефани и сега това ще бъде последния, в който ще имаме силни или слаби играчи, за да видим всъщност, нали, играта още е вътре. Файн. Според Брауна... Тони, играта ще спечели. Играта ще спечели от цялото това нещо.